Над 20 пейки бяха боядисани в парка Оборище, благодарение на инициативата на Дарик Радио Мини на зелено. Повечето от тях бяха целите надраскани с графити, а сега вече са пременени в различни цветове, сред които синьо, жълто, червено, зелено и други. Това беше и провокацията към различните партии, които бяха поканени. Всяка трябваше сама да избере цвета на пейката, която боядисва. Това са екипа на Обединени земеделци. Аз съм евродепутат Петя Ставрева. Присъстваме с голямо удоволствие на тази инициатива на Дарик Радио и я приветстваме. И смятаме, че това е един начин да се започне кампанията в дух на толерантност и с желание за промяна. Защото аз смятам, че боядисването на пейките е едно символично желание за промяна, да започнем на чисто и наново, да направим България такава, каквато всички я искаме и да кажем с Богом на тройната коалиция, която се провали в управлението на страната. Кой е първият човек, който искате да седне на пейката, когато изсъхне? Майка с дете. Майка с дете. Задължително да бъде майка с дете, защото българската майка е запазила духа по време на робство, по време на инвазия и тя е запазила българщината у нас. Сега с малката четка искам да видите по всички ъгли преди втория път. Ние сме тук да нанесеме нашата боя, която е много ясна, защото в българската политика боите съвсем се умешаха и от правилна политика всичко стана един тюрлюгювеч. Смятаме, че колкото са по-ясни хората и цветовете в една политика, толкова по-правилни решения ще вземе тя. Вие сте с кучето си дошли в парка? Да, с малката Лола, която е в цветовете на Пруската империя, но постепенно ще добие всички цветове, които са необходими за следващия мандат, защото тя ще е на власт. В края на тая година ще е вече на власт, така че пазете се кучета. Вашият цвят обаче синьото е същия като на СДС, забелязвам пейките. Това е такъв цвят, какъв е техния по-тъмен. Те са по-тъмни, ние сме по-светли, ние сме по-приветливи хора. А най-тъмно сините ги няма тук. Добре, а кога... При нас светло-синьото, така символа на небето и слънцето е в герба ни. Това са основните елементи, които смятаме, че са хубави за една перспективна политическа сила. Кога за последно боядисвахте? На Дарик на празника, а и на Чунчево боядисва. Да, сетих се боядисва, мазах с лак. Къде да... Аз само контурче ще направя отгоре. Е така. Господин Борисов, имате ли опит в боядисването на пейки? Малък бокс. А вие ще сте вкарали колата в парк? Искам сега да ви глуба. Дава се личен пример. Моите коли са на улицата, на националната телевизия, вътре в парк. Бояджия не изцапан, не. Като освежавате пейките, как трябва да се освежи преди бодиша си микрофона? Червен трябва. Не трябва да е червен. Дай поне едната част да е синя. Едната част е така, малко синичко да има. Така, само червено няма да е. Само вашата телевизия, само червено не може да е. Тя обществена, трябва да има и синя, и червено, и жълто. Използваме. Сега ще го почистите ли по някакъв начин? Ще ти го плата, но няма да го чисти. Кажи на Оляна, че като говориш с мене от синята страна. Като отидеш при Станиша, обръщаш червената.